Снимай, Шуми. Гоги, Гоги. Боже, с голема папита. Тони, елате да държиш на тъща. Ти дръж си, аз ти ги разбираш и работи. Коста тук, бе. Гледай го как му е интересно. Бяга много детето, бяга много. Пожелаваме му да бяга като сърничка. Като сърничка на бързо. Много е Пада, айде, дърпайте. Айде! Той се държи за Тони, него. дръж го да ни падне. Аз не мога да го държа. Защо държа питката? Тя се разчупи вече, ма. Айде, бягаме. Да не спънат, да я спортиш, да ни покани. Ай, бягай. Айде, тук и бяга. И вичка тук е. Той да вземе ми да вземе. Айде, Айде, аз съм била спортистка да бяга колкото мене. Знаеш какво? То се слага тук и нещо друго, към което да посегне да хваща. Сега ще го забъркара на банката. Дава ми. Няма. Той се държи вече, нали? Зато е прощапулник. Ами даде, ма пак. Друг, майката. Ай, чисто. Айде, вътре на топ. Кой сега и вие се замети?